Възвръщаемостта на активите е финансово съотношение, което показва колко ефективно компанията използва своите активи за да генерира печалба. Изчислява се, когато нетната печалба се раздели на средната стойност на активите и резултата се умножи по 100, за да се получи процент. Например, ако компанията има 3 милиона и 500 хиляди долара нетна печалба и 10 милиона долара средна стойност на активите, възвръщаемостта на активите ще бъде 35%. Това означава, че всеки 1 долар от активите генерира възвръщаемост от 35 цента нетна печалба. Компаниите се стремят да постигнат високи стойности на съотношението, тъй като показват по-ефективно използване на активите за генериране на печалба. Възможно е обаче по-високите стойности на съотношението да бъдат поради по-голяма амортизация на активите. Причината е, че амортизацията понижава стойността на активите, което има потенциал да повиши стойността на съотношението. Когато сравните възвръщаемостта на активите с стойностите за предходните години с тази на компании конкуренти и медианата за индустрията, ще видите колко добре се представя компанията в момента. Общо активите показват всички активи, които притежава компанията. Нетната печалба показва каква печалба е реализирала компанията и с колко пари разполага за изплащане на дивиденти или реинвестиране в бизнеса. Нетната печалба може да бъде видяна в отчета за приходи и разходи, докато активите можете да ги видите в баланса.